И какво става, пичо? Аз съм Росен. След дългото ми завръщане отново. След толкова много време, в което не съм правил клипове, отново се завръщам. И ще направя една нова поредица. Още една. На играта Spore. Нещо такова. В играта ние сме първо клетка, после не знам. Играл съм съвсем малко от играта, само от първия етап, доколкото знам в играта има 5 етапа. Играта началото ще кажа долу в тъпотията, но всъщност играта за мен е доста интересна и си заслужава. Сега, за да започнем, трябва да си изберем планета. Предпочитам да е някоя по-зелена. Все пак обичам зеленината. Към растения, дървета и такива неща, ако някой не е разбрал. Тази или тази? Честно казано, не знам. По-скоро е тази. По-ми харесва. Choose. Мога да почна във втори етап, но не знам защо. Така, сега трябва да разберем да си изберем дали сме треопасно или месоядно. Месоядно, честно да ви кажа. Какво е това? Много теме, не знам това. Така, трудността да е нормална. Има на планетата. Ротония. Да, точно така. Не знам, така е дадено. Много странно звучи, но така е дадено. Увеличил съм резолюцията на макс. Повечето настройки са на медиум. Да видим дали ще ми върви. Все пак играта е много лека. Все пак на максимални настройки. Не знам. 30 фрейма. Добре, става. Ето ни нас, дами и господа. Ето ни нас. Сега ще кажете наистина тъпотията. Наистина в началото е доста тъпо етап. Много глупав според мене, но гледал съм само малко от втори етап и става според мен много интересна играта. Реших да експериментирам и да видя как е. Ето виждате колкото повече треопатните трябва да ядат тези зелените неща, а ние, поне сме месоядно, трябва да ядем или другите животни, клетки по-скоро. Примерно ето това може да го изям, ама не мога да го стигна. Или ето тези. Колкото повече ядем, толкова по-големи ставаме и света за нас става по-голям и по-голям. Ами като за начало не мисля да изигравам целият етап на половина горе-долу, така да го направя, защото все пак малка ти гадна мръсна. Ето вижда убил го и от него пада месо и ние го идем. Така, когато някоя друга клетка бъде убита, умре просто, е възможно да пусне някоя такава карта, която дава част, която може да модифицираме, с която може да модифицираме нашето същество по дяволите. Ето падна се Спайк. Интересно. Така, с това си викаме... О, матка! Гачето. Я, къде? Я да видим. А, те я изядох. Колко е лекарно. Мръсник. Да, това също е много възможно да се случва. Много често.
Още малко вижда тук тази черта. Етапите в играта мисля, че са 5. 1, 2, 3, 4, 5. Да. Виждате още малко. Мамка му. Не, тези не. Мамка ти как. Така. Сега. Хапваме тези. Ето виждате. Станахме по-големи. Сега виждате ли, помните ли ги тези, виждате колко малки станаха за нас, както и това колко малко стана, което ни изяде. Светът ни порасни, ние пораснахме, айде най-сетно да намерим, без да ни ядат. И тя също като нас е, даже по-голяма е като работата. Ще няма възможност. Така, тук може да модифицираме нашето същество. Така, 10 ние имаме. Колко имаме? 17. Аз трябва 10 ми. Ще го вложа така. Ти очи са много странни. И да махнем всичко. Абе. Така. Така. Слагаме тези очи слагаме така, като индианци. Ужас. Малко съм настинал, може да помочам. Извинявам се за което. Така, тук може го сменяме цвета. Ще направим червено, ами мисля това да бъде, да кажа. О, име. Бос. О, я. Бати якото същество, не знам какво написах, направо разцепва си всички. Не знам какво написах, голям глупост, даже неправилно, със сигурност. Така, да продължаваме. Мисля да мина още да прасна още един път или скоро ще го приключи клип. Със сигурност. Вижте колко големи станахме. Трябва да си сложим отзад перки, за да станем по-бързи и да не ни убият другите същества. Ужасно. Виждате очите какви са. Леле, колко цедини са вид. Пазете се, приятелчета. Трябва да се чета месце мое. Това месце мое. Це гадно. Ще ви как се бутат. Самото месо. Добре, да ще се върна, бати. Задливите на момченца, мамка му. Трябва да го видам, ще ме убия, ще ме убия. Ударна филмка. Опа! Казва ви, че доста често се случва. Много. Определено трябва да си... Майко ми, трябва да си сложа перка, за да бъда по-бърз. Така, пораснахме. Мале пеки. И виж колко малки станаха тези. Сега ще убияте. Тук. Убихме го, виждате ни даде джет, което дава бързина. Хубаво, между другото, защото доста ни трябва бързина, че нашата нещо за нищо не става. Така, я да викнем. Откъде отидем да бъдете там? Трябва да отидем поне. Така, логично. Мисля, тук. Гледайте едно голямо. Така, избягахме го. Сега да сложим джет отзад или отпред. Аз се замислих да не го сложим отзад да се пазим. Че в тия морета океани доста вайори има. Майка му, това струва много е. Ужас. Така. Еми, продължаваме. Клипа може би ще го спра, щом си го купа. Това струва 25 ама.
Ще събера малко повече. Колкото дойде там. Когато реша, тогава ще порасна. Няма да още малко ще да пораснем. Ужас, какви стили. Колко съм бавен. Колко грозен. Ела тук. Майко, това ако ме беше оцелило. Това ако ме беше оцелило. Направо не знам. Аре, никъде ли няма месо? Ехехехехе. Правите ли тя преди малко колко ни бяха големи? Бати. Колко растем само, представете си. Ела тук. А това нещо са толкова големи. В сравнение с друг... Виждате ли на фона? Виждате ли ги тези? Това вече е огромно. Това вече е огромно. Майко мило. Благодаря да се приближаваме до него, че ще стане мътна и кървава. Това сме събрали, никъде няма такива места, бе. Ужас. То ще взема да спръкли, да ви кажа. Това го дам, това съм го виждал, това е такова. Като минаваш за... Бягай. Тази лата тежно е нещо като отровно. Колпе. Отровно и ти взима кръв. Така, още едно за бързина. Айде, идиоти. Ето вижда ли как натрея? Гадно. Така. И така. 23. Speed Poison. Това е същото, което пуска отрова. Доста, според мен, ефективно. Какво изяли са? Аз те ще изям. Махни себе. Айде, изядох. И остане още едно. Майко мило. За мене. Това може да се яде и растения и месо с него. Но понеже ние сме месоядно, не може да ядем растения. Според мен е по-удобно да си месоядно. Ужас колко попаднаха фреймовете тук. Опа! Мамка му. Виждате водорасло, или както и да се казва. Това е един рай за древопасните. Майко, колко е голямо това. Айде. Майко, Казах ви, че доста често се случва, но очаквах чак толкова пъти да умирам. Въпреки, че той тази въобще не ме кефи. Но все пак не очаквах чак толкова да умирам. Айде. Така. Вече има 20 и... Не, всъщност не. Така съм почнал да довърша този етап. Може да не го довърша, не знам. За сега ще подсъка малко. Доста скучно, не знам какво да говоря, честно да ви кажа. Бати! Това как да смуква гадно. Виж колко бързо. Майко! Айде. Няма ли едно месце? Това е ужасно. Това как да смуква гадно. Пък ще ги боткам. Много ще ги боткам. Всичките ще ги изботкам. Ще го викна, че вече направо се ядосвам.
да стана малко по-бързо, ако не е друго, че... Ето! Точно сега ли? Ти работата, като бих същество и излезах малко места. Така, ползвам. Така. Къде е джета? Ето го. Ще го сложим така отзад. Speed Poison, няма, ще чака Speed Poison. Айде. Знам процес. Не сме чак по-бързо, ето, хванахме нещо. Без искаме го хванах. Така, растеме. Аре, не си по-напред. Това за мене. И това. Това също. Бяга така. Малки компонент. Не закачай нашата. Плиз. Мой. Айде, убих го. Дай бати я. И... Ураснахме най-сетне. Пичове, мисля това да бъде този епизод. Надявам се играта да ви харесва. И все пак, до следващия